Стартира 11-та поредна лятна стажантска програма на Viva.com. Като откакто е създадена програмата, ние участваме на форум Национални дни на кариерата. Всяка година участваме с различна визия. Нашия щанд е един от най-посещаваните. И именно това е форумът, на който ние избираме да промотираме стажантските си позиции. И тази година решихме да се включим във форума, тъй като сме един от най-големите работодатели в България, близо 5000 служители. И като такива предоставяме достъп до информация по отношение на нашата компания. Нашите специалисти човешки ресурси, с които всеки един от потенциалните кандидати на форума ще има възможност да осъществи личен контакт, са подготвени да консултират за всички въпроси, които са свързани с стажантските ни позиции. Намирането на подходящи кандидати и наемането им е само половината от работата. Като отговорен работодател ние имаме различни инициативи, които развиват компетенциите на нашите служители, разбира се, съобразно индивидуалните изисквания за съответната длъжност. Една такава програма е насочена към експертите търговци и е единствена по рода си в България, създадена специално за търговската сила на нашата магазинна мрежа. Създадохме нашата техническа академия, която цели да привлече кандидати с подчертан интерес в сферата на телекомуникациите и да развие техни знания и компетенции, така че да ги направи подходящи за корпоративна среда. Миналата година през лятото си търсех стаж, затова реших да посетя националните дни на кариерата. Там срещнах щанда на Viva.com. Едно от нещата, които ме впечатлиха за компанията, бяха нейните мащаби и всичките възможности, които тези размери предоставяха. Viva.com предлага изключително много различни позиции. Аз лично се интересувах от стажантска позиция в IT. Стажът протича изключително разнообразно, защото преминахме различни обучения. Също така имахме и различни инициативи, които бяха организирани специално за нас като стажанти. Всички мои въпроси бяха отговаряни от моя ментор и от другите мои колеги. Впоследствие бях нает на постоянна позиция и сега съм част от голямото Viva.com-ско семейство. Равносметката от миналата година показва, че около 38% от стажантите впоследствие останаха на работа в нашата компания.